Твой ден се завръща след рекламите. Завръщаме се и ние в кулуарите на Народното събрание, където ни очаква Станислав Анастасов от парламентарната група на ДПС. Здравейте, господин Анастасов. Здравейте, здравейте и на зрителите на Нова Нюс. Господин Анастасов, как ще реагира парламентарната група на ДПС на предложението на Продължаваме промяната за отместване на мандата с 3 месеца и гласуване на 7 законодателни промени, които би трябвало да преборят корупцията? Конституцията е ясна. Мисля, че всякакви екзотични опити да се заобикалят тя или да бъде поставена на трупчета няма как да бъдат подкрепени от Движението за права и свободи. Мисля, че всички трезвомислещи бяха много ясни. Конституцията трябва да се спазва. Тоест, вашият проблем е единствено с изместването на мандата напред във времето. Имате ли забележки по 7-те точки, предложени от Продължаваме промяната? Харесвате ли някои от тях? Отхвърляте ли други? Точките са точки, те и да ни харесват, те нямат нищо общо със съдържанието на законопроектите, които в момента не ги виждаме, не са на масата. Ние като народни представители не сме пратени тук, за да натискаме копчета, да четем внимателно законопроектите и да гласуваме на първо и на второ четене, както отново повелява Конституцията, в детайли, мислейки как нещо ще работи. Всичко друго е един опит за пиар, бих казал, не много успешен. Мисля, че всички български граждани виждат за какво става дума. Ако президентът не се съобрази с искането на Продължаваме промяната Демократична България и връчи мандата в следващите няколко дни или няколко седмици, как ще гласува вашата парламентарна група, ако коалицията предложи кабинет? Ние, за разлика от някои други хора, не сме забравили корупцията, не сме забравили пуделите, не сме забравили пачките, не сме забравили митниците, не сме забравили контрабандата, не сме забравили мащабната корупция, не сме забравили и изследванията на Центъра за изследване на демокрацията, как за двете години управление на правителството на ППДБ корупцията бележи рекорден ръст исторически. Това няма как да го забравим, така че мисля, че и нашето гласуване е ясно. Бихте ли отишли въобще на преговори с кое Продължаваме промяната Демократична България? Доколкото ви разбирам, бихте гласували против тяхно правителство, но все пак среща... Преговори за какво? За кабинет. Аз до момента не виждам и колегите ми не виждат никакъв кабинет на масата. Виждат по-скоро едно желание за отлагане. Нали? Двете работи някакси не се съвместяват. Отлагането с 3 месеца на мандата и кабинет някакси не си пасват заедно. Не знам дали зрителите също не си дават сметка за какво става дума. Ако отидем при връчването на трети мандат, парламентарната група на Възраждане и парламентарната група на Има такъв народ вече поискаха мандатите. Какво е вашето мнение? Възможно ли е да преговаряте с някой от тях за съставяне на кабинет с третия мандат? Бихте ли отишли на среща? За Възраждане е ясно, че Движението за права и свободи няма как да преговаря с тях, колкото за всеки друг. Избирателят тук ни е пратил с много ясна мисия на 9 юни – да направим работещ кабинет. Затова имаше решение на Централното бюро да подкрепим първото правителство на Росен Желязков. Затова и парламентарната група на ДПС по-голямата си част изпълни решението на Централното оперативно бюро. Избирателите искат от нас работещо правителство, което да им решава проблемите, което да се бори с горските пожари, което да започне малко да взима мерки за икономически растеж и борба с бедността. Затова са ни пратили хората тук и затова, разбира се, че ще преговаряме за работещ кабинет и с третия мандат, естествено, ако не бъде във Възраждане. Кажете ли, какви са вашите приоритетни политики, които бихте поставили на масата при евентуални преговори за съставяне на кабинет, било то с втори, било то с трети, без значение с коя политическа сила. Тоест, има ли неща, които вие ще сложите на масата с условието те да бъдат подкрепени, за да дадете вие вашата подкрепа за съставяне на кабинет? Разбира се, ние сме ги извели в програмата си, ние ще продължим да ги следваме. Това е развитието на малките населени места, развитието на общините, помощ за общините, за които дълги години нищо не е правено. Създаване на нови работни места с индустриално сътрудничество с водещи партньори от Европа и зад Атлантика. Това е нещо, което ние категорично ще направим. В момента кризата дава и много възможности за преструктуриране на икономиката. Ние знаем какви са. Движението за права и свободи има изключително подготвен екип във всеки сектор и знае какво конкретно къде трябва да се прави, което ще донесе работни места и на общините на ДПС, и на хората, които мислят да се завърнат от Западна Европа и се оглеждат в момента за възможности в България. Ние сме напълно наясно с това. Като обобщение,
Вие няма да подкрепите искането на Продължаваме промяната Демократична България за отместване на втория мандат с 3 месеца. Въпреки това бихте участвали в разговори с всички парламентарни групи без Възраждане за, било, за кабинет, билото втори или трети мандат. Правилно ли ви разбрах? Партията на пачките и поделите на Продължаваме промяната трябва да си признае за корупцията, трябва да се отрече от онези лица, които са замесени в корупция, за да може да се седне и да се води смислен преговор за смислено правителство. Всякакви видове амнезия, всякакви видове скрити свързаности. Примерно, днес чухме, че едни наши бивши колеги ще ли да преговарят с тях. Да, разбираме защо ще преговарят с тях. Господин Аталай, примерно, има много солидни контакти с арестуваните за контрабанда Стефан и Марин Димитрови. Ние няма как да участваме в подобно нещо. Добре, много ви благодаря. Станислав Анастасов от парламентарната група на ДПС. ДПС няма да подкрепи предложението на Продължаваме промяната Демократична България за отместване на мандата с 3 месеца и гласуването на 7 антикорупционни закона. Сега Народно събрание.